Благодаря, госпожо председател. На първо място искам да пожелая успех във Вилнюс. За съжаление, този успех е подложен на сериозно изпитание. Източното партньорство получи сериозен удар от страна стратегически партньор. Ако не сме очаквали това, означава, че не сме си направили добре анализа. А такъв анализ ни трябва, за да решим какво да правим и как да реагираме при тази ситуация. Натискът върху нашите партньори е неприемлив, но отричайки методите, с които работи Русия, ние нямаме право да реагираме по същия начин. Ние следва да не допуснем да поставим страните от източното партньорство да избират между две опции или. Можем да направим друго, да бъдем по-силни, да бъдем по-конкретни, да подкрепим нашите партньори, за да могат да направят верния си избор. Защото ако те избират евроазиатския курс, това означава, че ние не сме направили добре своята европейска политика. И сега е момента, подкрепяйки тях, да направим и да заздравим отношенията си и с Русия в конструктивен дух, защото това ще бъде полезно за Европейския съюз. Благодаря. Grazie, onorevole Migalski. Dziękuję bardzo. Ma rację Jerzy Buzek, mówiąc o tym, że myśmy dzisiaj zostali trochę sami, że Stany Zjednoczone przez swoje geopolityczne interesy muszą zawierać deale z Federacją Rosyjską.